А сега продължаваме с една тема, която ни направи впечатление заради публикации в пресата, че Агенция Пътна инфраструктура, вместо да сключи директни договори за продажба на електронни винетки, например с А1, с ОМВ, с Лукойл, с Български пощи, има договор с една фирма, която е посредник и при която остават 7% от парите. Дали това е вярно или не, ще питаме нашия събеседник, който отговаря точно за електронните винетки, за тази система, която прикова вниманието ни. Добро утро и добре дошли. На професор Олег Асенов, началник отдел управление на информационна инфраструктура към националната ТОЛ система. Добре дошли. Добре дошли. Да започнем от там. Има ли наистина такава фирма, която просто прибира едни 7% от парите, вместо тези 7% да си отидат за поддръжка на пътища? Първо искам да уточня, че в бизнес модела, който ние разработваме за продажби, имаме три канала за продажби, които в момента се развиват. Единият канал, това са пунктове за обслужване изцяло на Агенция Пътна инфраструктура, които по закон ни трябва да развиваме и сме развили на ключови места. Ходните точки на гранично контролно-пропускателните пунктове, нашите областни пътни управления. Тези пунктове, за да ги развиваме, в контекста на цялостната реализация на техническия проект, Агенция Пътна инфраструктура за всеки един пункт трябва да направи инвестиция в порядък около 7000 лева, да кажем грубо. Ако Агенция Пътна инфраструктура трябва да развие мрежа, която да е достъпна в онзи мащаб, който клиентите очакват на пътя, примерно 4000 пункта, това предполага инвестиция. То няма инвестиция. Има за 4000 пункта само за винетки, като има готови бензиностанции. Това предполага инвестиция от около 28 милиона лева, ако го прави само Агенция Пътна инфраструктура. Вторият канал за продажба е така нареченото съвместно опериране, при което всеки един от тези директни партньори е необходимо да направи частична инвестиция. Агенция Пътна инфраструктура предоставя оборудване, но се налага и частична инвестиция, която е също в някъде в размер около 4500 лева. Какво значи частична инвестиция? Вие слагате машината в бензиностанциите и бензиностанцията какво трябва да направи? За машината не говорим. Говорим за пунктове за продажба в брой най-вече. Български пощи, например. Тъй като нашата система за търговия е така наречена система от затворен тип. Тоест всички пунктове за продажба влизат в една затворена система за продажба, в която ние с криптирани рутери осигуряваме свързаност на всеки един от тези пунктове, така че те да бъдат част от нашата вътрешна мрежа. Знаете, че Агенция Пътна инфраструктура във всеки един от своите пунктове разполага и с посттерминали, свързани към пунктовете за продажба в брой. Всеки един от тези терминали е също част от тая криптирана структура. Не, става въпрос за друго. За готови обекти, които готови си, да речем, бензиностанция, която си има... Обекти, която, за да бъдат... Да задам въпроса. Бензиностанция, която си има и посттерминал, и си има интернет, има да. Си врати, прозорци. Защо трябва да отиват 7% в посредник? За да може, един такъв, както ви наричате, готов обект да бъде свързан, трябва да се развие външна структура за продажба, която не е в проекта на Агенция Пътна инфраструктура. Тази външна структура предполага развитието на собствен търговски бек-офис, както се нарича. Какво е външна структура, като има бензиностанция? Това означава софтуер, който да свърже системата на Агенция Пътна инфраструктура с тези обекти, като интегрира тяхната вътрешна търговска система с търговската система на Агенция Пътна инфраструктура. Както всеки не е достатъчен интернета, за да бъде реализирана продажба на електронна винетка. Как всички магазини продават електронно всякакви стоки, включително хранителни стоки, без да е необходима такава? Тук не говорим за магазини. Тук говорим за един процес, в който има свързаност между елементи, които са елементи свързани и с правоприлагане. Как го сметахте 7%? Да, сега ще... И какво означава това, да речем, за един обект, като една бензиностанция на входа на София, като пари? Оттам, колко ще отидат? Търговското опериране на електронните винетки на базата на анализите, които сме го правили, чисто търговското опериране е в порядък около 2%. Развитието обаче на инфраструктура за отворено търговско опериране изисква допълнителни инвестиции. Тези допълнителни инвестиции... Извинявайте, колегите ни дават знак, че нищо не се разбира от нашия разговор. Да. Имаме винетка 97 лева годишна. Да. Тя се продава, да речем, на ОМВ. Обаче вие не сте сключили договор директно с ОМВ, а с някаква трета фирма и тя взима 7%. Тя прави връзката, подсилва интернета. Защо 7% трябва да вземе... Защо фирма
интелигентни трафик системи, трябва да вземе 7% за това, че аз от една бензиностанция си купувам винетка, вместо тия 7% да отидат за поправка на многото дупки. Тези 7% са необходими не само на фирма Интелигентни системи, а на всеки един партньор, който може да кандидатства по тези условия, тъй като условията са отворени, за да инвестира и да развие отвореността на системата. Каква коя... отвореност? Не се ли продава интерфейса... просто винетка? Не, интерфейса, който се реализира с нашата система за валидиране на винетките, за билетите, това е нещо съвсем друго. Той е изцяло външен интерфейс. И ако някаква външна търговска система трябва да се свърже към нашия интерфейс, външната търговска система трябва да инвестира средства, за да го направи. Ние нямаме такъв готов отворен интерфейс за търговска дейност. Нека да го сметнем по този начин. Нека да го сметнем, колко от винетките, които са продадени до тази минута от началото на годината, са продадени през такива обекти, а не през обектите на АПИ? Да. Значи аз предлагам да направим такава сметка, защото тя ще е коректна. До момента, ще го направим, да. От общата сума, точно така, за да сметнем колко пари са дадени за това. Към момента при хартиените винетки, понеже ние говорим за обслужване на обществения интерес. И дали решенията, които е взел АПИ, обслужват наистина обществения интерес. При хартиените винетки степента на реализация, т.е. разходите за реализация, са някъде около 4,35%. В момента, при 60% реализация през каналите на националния доставчик, 60% от оборота минава там, 40% си го правим ние с нашите пунктове за обслужване. Ние постигаме 4,1% разход среден. Не мога да ви следя мисълта. Повече от половината винетки се продават на пунктове, които не са на... Това е смисъл. Питам, защо има посредник през цялото време, не разбирам. Има посредник, за да може да се развие динамично отворена мрежа от пунктове за обекти, които свободно да се свържат. Посредника е необходим... Защо трябва да са свързани помежду си 5 пункта, след като всеки един продава? Защото при търговската система, която ви казвате, в която в мрежата, примерно на ОМВ, да се появи един продукт, електронна винетка, означава вътрешната ERP система за продажба на ОМВ да бъде свързана... ERP, не знам какво. Системата за продажба на ОМВ да бъде свързана по някакъв начин с ядрото, което обслужва нашата система. Този междинен интерфейс изисква инвестиции. Как всички, които предлагат нещо, не слагат такава наценка, а ползват настояща инфраструктура? Кои са те всички, които предлагат и какво нещо? Тук не говорим за електронен магазин. Тук говорим за система за придобиване на права, за ползване на пътната мрежа. Тая система изисква реализация. Ще опитваме да го обясняваме те първа. Само ми кажете колко винетки са продадени от началото на годината. В момента, от началото на годината, общо, понеже от 17-ти правим статистика, плюс хартиени и електронни, са 1 247 000 винетки, които са с 500 000 повече от продадените за миналия период от 2017-та, 17 декември до 31 януари 2018 година. Ако извадим от тях 60% и ги умножим по 100 горе-долу, колкото струва една винетка, 7% от това, тази сума ще бъде сумата за посредника. Съжалявам, че не мога да направя толкова бързо тази сметка на ум, за да кажа каква е сумата за реализацията на този по-голям оборот също не трябва да го разглеждаме чисто механистично като 7%. Увеличаването на продажбите води до увеличаване на общите приходи, акумулирани от дейността по продажба на електронни винетки. 7% смисъл... отиват за посредник обаче, нали така? 7% отиват за търговска реализация, която не е само в посредника, а отиват и за търговско опериране, отиват и за изграждане на допълнителната инфраструктура, която е необходима, за да се реализира това търговско опериране. Много ви благодарим. Опит да обясним защо трябва едни 7% да отиват, за да се развива инфраструктурата и да се свързаността от отворен тип между обектите да ни дава това, което ни дава. Да, и аз благодаря. Благодарим. Сега по